Привет, народ! Днес с Емо ще снимаме да го изпълня челендж, ще е нещо предизвикателство. Ако някой от вас не знае какво точно се прави в него, аз ще му кажа 7 изречения, ще се редуваме. Той трябва да го познае с слушалки, с ремикс на ушите. И после аз. Да. И който познае повече изречения, печели. А другия ще му дара чамар. Първи, аз ще му кажа едно изречение. Пускай музиката. Ще ти счупя главата, ако ми счупиш краката. Ничего. Ще ти счупя Ще ти щупя главата, главата. ако ми счупиш Ако ми щупиш краката. краката. Една точка. Сега аз ще му казвам на него. Имаш голяма стая. Имаш. Клипа. Имаш. Мъж. Имаш. Един мъж. Имаш. Един мъж. Имаш. Кимаш. Имаш. Имаш Голяма голяма стая. уста. Стая. Стая. Петър Петър отива да купи отива да купи топки топки за теб за теб. и мен. Да. Имаш Имаш много, точно много секси секс обектив. дупе. Обектив. Оля? Обектив. Обектив. Имаш много секси обектив. Да. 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 Правил ли си Правил ли си? кекс? Секс. Кекс. Секс. Кекс Кекс. във фурната В фурната на баба ти. на баба. На баба ти. На баба ти. На баба ти. На баба ти. Да. Навънка. На върха. Навънка. Пръста. Навънка. Пръта. Навънка. Ка. Навънка. Навънка. Е Много. много облачно. Студено. Облачно. Обло. Облачно. Топло. Облачно. Облачно. Обичаш ли? Искаш ли? Обичаш ли Обичаш ли? да ядеш? Кетчуп. Да ядеш Да ядеш лукум лукум с наденица. с захар. С наденица. С захар. С наденица. Задник. С наденица. Стаденица. Часът е. А? Часът. Ти си. Часът. А? Часът Часът е е 5 5 и 5. и 5. Другите слушалки злощастно починаха. Благодаря. Умряха. Затова ще снимаме с тези. Продължавам. Ай, почвай. Подаряваш. Подаряваш. Проверяваш ли? Подаряваш. Подаряваш. Носни. Нос Ни. ли? Носни. Носни. Кърпи. Кърпи. Нелегално. Нелегално. Да. Подаряваш носни кърпи нелегално. Подаряваш ли носни кърпи легално? Подаряваш носни кърпи нелегално. Нелегално. Да. Да. Подаряваш носни кърпи нелегално. Да. Ти Ти си заядливо. Ти си Заядливо. лайно. Заядливо. Диво. Заядливо. Заево. Заедливо. Заек. Заедливо. Царево. Заедливо. Заедно. Заядливо. Барево. Заядливо. Какво съм? Заядливо. Ти си Заядливо. лудо. Заядливо. Най-якото. Заядливо. Знаят какво? Заядливо. Нещо. Пераш ли са? Раса. Заядливо. Зареживо. Заядливо. Уродливо. Заядливо.
Заядливо. Лапе. Лапе. А, Аз съм заядливо лапе. да. Полицията. Полицията. Ще те. Ще. Не. Полицията ще те. Полицията ще еде. Ще те. Ще те. Намери. Парче. Намери. Намери. И. Ще Те. обезглави. Обезглави. Да. Лятото. Лятото. Крашо. Лятото. Лятното. Якото. Лякото. Лятото. Идва. Е горещо. Фърча. Кифла. Лятото идва. Скоро. Лятото идва скоро. Аз не искам лято. На плажа. Има. Бащица. Много мъже. Бащица. Прашки. Бащица. Гащи. Бащица. Нощници. Бащица. Бастици. Бащица. Бащица. Да. Бащица. Който гледа. Гледа. Зае. Гледа. Нега. Гледа. Нега. Лед. Гледа. Нега. Гледа. Да. Момичетата. Момичета. Да. Да. Момичетата. Извини. Гледа момичетата. Които са голи. И си правят селски. Селски. Манастир. Да. Човекът. Вежда. Живееш. В. Двора. На. Ада. Живее в двора на Ада. Да. Това как се прекрите? Добре хора, равни сме. Двамата познахме всички си изречения. И сега, за да е честно и да ви е интересно, ще си ударим по един шамар. Ти си. Айде пак. Добре, аз съм. Добре. Ако клипът ви е харесал, можете да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала. Ще има в описанието линк към неговия канал. Абонирайте се и за него. Може да харесате страницата ми във Facebook, да ми пратите покана и да ме посирате в Instagram, Tumblr и Ask.fm. Това беше от мен и от... Кажи си битове! Мен. Името му е Мета. И до нови срещи!